Гледаш ли се? Айде. Да, сега гледам. Гледаме, бутна игъл, Ти да се чупиш това игъл. Що не сме на Lightning, бро? А, добре. Ти носиш на... ти носиш на Royal Champion World. Айде да кажем, тук ти това плей, сега тук пускаме пункта скат. Да, ти що не носил на... Ами... А какво ви... Мале? Ако аз пишем той оригинал това. Той има на 9 anniversary torta. Мале, твой пункт го прави. Ти да. Тати, гледай някой Инферно! Инферно! Ти си на 14, ти си станеш на 15. Аз съм very strong, бе. Мале, браво, бе. Отиваха, вече го живам така, като мога. Браво. Мале, неговия Билдърхат! Неговия Билдърхат го прави. Знаеш 16? Скупите ми дадем. Да. Това е very strong, it's good. Yeah, it's a good time for 15, but I'm pretty sure we can take it over. 89% си бе. Мале, хей, иди си на 90, бе! Да, за малко не стига. Какво прави? Сега ще ми даде 4. 91% браво. 92. Ей! Как купи ми да гнъз? Мале, това гнъз, бе, ей! Тати, след 6 купи съм леджам! Мале, иди! Икс. Тая не искам да го взема. Нещо друго. Окей. Още се скупите, бе. Ако ти се отакаш една там от 14, това бе. Не ми дава? Ето, защо така не го направи? Добре. Айде, ще го атакуваме тоя. Той е на макс там 18, бе! Нищо бе, тати. Той сега ще види какво е да играеш с прото, с Ригард. Ти си прото, бе. Сега се гледам. Ти носиш една Royal Champion Ball. Кой са в така Elixir колектора, бе? Но... Това си две купки, може да вземеш още, бе. 16 като макс. 16 тати. Това па той починал на 17, значи не макс. Там 16. И иска какво го прави тати, направо му разказаш играта. Той направи около една макарони, бе! Да. Сега стои ябълка. Как можеш да разбираш, бе? Бе! Не ти не отива, тати. Мале, къде е унът, бе? Не знам, бе! Гледай. Партал го правят. Мале, право, ти направиш на макарони, бе. Не сме... Как я макарони? I'm the best.
I am the best. I Hey, am the best. yo, what the fuck is this? What the fuck is going on there, bro? You threw. She say that. 7. Така, цъкай. Цъкай горе. Чакай малко. Let's go! Скайбате хора там! Чай. Гледай това! Гледай това! Кое да гледам, тати? Виж! Сега стигна на Legend, бе! Да, тати. I am the best. The best съм аз. Yo, congratulations, bro. Това е твой първия път да стигнеш на Legend на Риакард, бе! Може ли да сложиш яка с Барбарен Кингата, моля те? Що той Барбарен Кинг няма една 5, бе? Моля. Choice Warbias. Ето. А тати, може ли ти да сложиш яка с Барбарен Кингата? А? Може ли ти да сложиш яка с Барбарен Кинга? Ма не, тати, защото го апгрейдвам Барбариана. А, добре. Ако ти си готов да сложиш яка с Барбарен Кинга. Да, виж сега тук какво значи това. Погледни. Ей! Ей! Браво, бе! Така.